Първото нещо, което направих е, взех си 2 книги. Имах наистина голямо желание да започна да го правя това нещо. Ми се получаваше и бързо се отказах. Много хора просто спряха да си говорят с мен. Хората ме възприемаха по различен начин. Знаех, че е време вече да започна наново, на чисто. В момента съм 16 и съм собственик на дигитална агенция. Това всеки месец да вкараш пари на едно място. Някои хора ще кажат, че егото е нещо лошо, но повярвайте ми, в моят случай егото е нещо добро. Днешното видео, както виждате, е малко по-странно. Не е влог, ще бъде по-лично това видео и по-емоционално. И както сте видяли за заглавието, ще разкажа за моята история, откъде съм тръгнал, какво съм постигнал до сега, какво съм преживял. Аз мисля, че много от вас знаят, че аз не съм постигнал много и сте наясно с това, но вас се надявам да оцените това видео. Ще ви споделя също нещо, което аз преживях. И това нещо буквално беше дупката, която аз месеци, дори години се опитвах да намеря в себе си. Това ми улесни целия живот и намери тази дупка и я запълни. И мисля, че ще ви е доста интересно и ще ви споделя в това видео точно това. Казвам, това са доста лични неща, така че се надявам да го оцените, защото не мисля, че всеки втори споделя толкова лични неща, които аз ще споделя в това видео. Затова ще съм благодарен, ако се абонирате за канала, защото много малко хора се абонират и 90% от хората, които ми гледат канала, не са абонирани, така че ще съм доста благодарен, ако се абонирате и харесате това видео. Това ще покаже, че наистина съдържанието, което качвам, се оценява от вас и давате ми една обратна връзка, че всичко това, което правя и всичките часове на работа и всичко, което правя в YouTube, като цяло съдържанието, се оценява, така че съм благодарен. Стартирах преди горе-долу 8 месеца, даже помня датата 3 август и тогава аз имам рожден на 1 август, бях навършил точно 16 години и беше лято, беше момент, в който не ходя на училище, не правя нищо почти и в този момент с един ден, на 3 август, си спомням, си мислех сутринта как аз просто, точно тогава реално започнах да си мисля някакви неща, как аз не правя нищо за живота си, искам по някакъв начин да се променям и тогава видях, че и Тео много ми повлияеше, за което съм благодарен на Тео. Той ми е ментор до ден днешен и не се срамувам да го кажа това, защото той ме помогна да се променя като човек и според мен всеки трябва да има един такъв приятел и да се учите от някой ваш приятел, който просто има голям прогрес и вие самите трябва да имате такъв човек в живота си. Повярвайте ми, много по-лесно ще градите. Просто да започна да се развивам и тогава си казах, трябва да започна нещо и първото нещо, което направих е, взех си 2 книги. Мисля, че не съм ги показвал, но 2 книги, които бяха, на едната беше на Наполеон Хил, другата на Дейл Карнеги и просто ги прочетох тогава точно за 1 месец, изпълням, даже си го бях сложил като цел. Също нещо, което направих е, че започнах да си записвам всеки ден journal, т.е. да си записвам всеки ден какво ще правя, нещата за следващия ден. Тогава бях започнал в една тетрадка, много добре си спомням, в една розова тетрадка, която до ден днешен си пазя, нали? И като цяло е доста спомен. То, нали, вече не започна да си ги пишете неща на телефона, разбира се, но тогава реших да започна да се развивам, почнах да тренирам по-сериозно, да чета, да науча някакви нови неща. Тогава нямах някаква ниша и нещо, в което бях средоточен, но дойде момента, в който реално намерих първото нещо, в което реших по-така сериозно се занимавам и това беше акциите и финансовия свят и като цяло финансовата ми грамота, защото в момента съм много финансово грамотен и това е благодарение на този момент, в който аз реших просто да се обогатя. На август месец 2023 си взех един курс за акции, тогава бях и гледал много хора за акции и директно си направих акаунт в един брокер и започнах да инвестирам. Имах наистина голямо желание да започна да го правя това нещо, защото честно казвам много ми допадаше. Макар и в момента от по-зрела гледна точка да гледам, че това не е най-добрият вариант за вас. По някакъв начин да започнете да изкарате пари или това. Тогава реално бях с такива нагласи, но след време осъзнах, че това не става и че това няма да ме направи по някакъв начин богат или да ми донесе някаква финансова свобода в близките месеци. И това е може би нещо, което тогава осъзнах, че няма бързи пари, ако искате да се забогатеете и да станете успешни и да изкарате наистина по-сериозни суми пари. Дългосрочното инвестиране ме научи на дисциплина, това всеки месец да вкараш пари на едно място, както повечето от вас, ако са тренирали някакъв спорт и тази спортна дисциплина, която се гради,
Същото беше с мен с акциите. Аз също съм тренирал спортове, нали, не ме разбирате погрешно, но това така ми помогна в финансовия свят, така да го кажем, и доста се обогатих, ходил съм на семинари, което също доста ми е помогнало, но идеята ми е, че съм стартирал там, после реших да започна с трейдинг, да се занимавам в септември месец, да започвам училище. Започнах да трейдвам options, което е futures, и т.е. да трейдвам акции, но не ми се получаваше и бързо се отказах, защото просто аз доста неща, радвам се, че и там в тази сфера имам някакви познания, не е като да не мога да чета чартове и да не разбера някакви неща, но не съм задълбочавал толкова много. Това го правих в следствие горе-долу на един месец. Но това не беше моето. Наистина тези две неща, акциите и до днес днешен съм си ги оставил и имам портфолио и си инвестирам. В момента не инвестирам, признавам си, аз затова и не съм направил видео за акции, но това вече е друга тема. След това, когато септември-октомври, когато приключих с трейдването, аз започнах тогава, реших да започна short form content. Директно да си променя целият Instagram профил, нали, да започна така да се взимам по-насериозно, да снимам видеа, сценарии и такива неща, които тогава ми изгледах много странни, но в момента това ми е работата, така или иначе. Беше ми тегло в началото, но пак казвам, с правилния човек до мен много лесно се развих и се научих. Тогава започнах да качваме всеки ден, в продължение на 1-2 месеца, аз се промених жестоко, хората около мен започнаха да забелязват това, много хора се отдръпнаха от мен, други хора си помислиха, че съм се променил и съм някакъв луд, също се дръпнаха от мен. Като цяло тогава видях така кои са ми по-истинските познати и приятели. И пак казвам, нали, много хора ме последваха и много хора просто спряха си говорят с мен, за което това е напълно нормално за хората, които в момента се сблъскат с това. Промяната е нещо хубаво, защото ви помагат да видите истинската картинка и реалност. Така че не се страхувайте да правите промяни в живота си, защото така първо, че правите нещо ново, научавате нещо ново и се здобивате с нов опит, така че няма какво да губите. Начинът ми на мислене е много важен тогава. Когато аз настъпи тази промяна в живота ми, бях много несигурен и още тогава ме чувъркаше това нещо, което ще ви споделя точно в края на видеото. На ежедневието ми, хората ми около мен се промениха, средата ми се промени, започнах с много по-малко хора да си комуникирам. Запознах се с хора, които наистина се занимаваха по-сериозно и макар и, както казах, много хора да се махнаха от живота ми и много хора се проявиха в живота ми, много хора ме намериха, започнах и да имам някакви предложения за работа с клиенти, за рекламни видеа и такива неща, което също беше нещо ново и хубаво за мен, така че както има и някакви негативи, така има и много позитиви на това. И вече започнах да градя едно по-различно име, хората ме възприемаха по по-различен начин, не бях този Косио, който всички мои приятели и познати ме познаваха и в училище и където и да е, а бях по-специален, по мой собствен начин, което ме отличаваше от другите. И тогава това ми се струваше странно и до момента, в който аз не осъзнах това, че това да си по-различен е нещо хубаво и това, че ти мислиш по различен начин и те не те разбират, е нещо хубаво, не е нещо лошо. И не си в грешка, а си на правилния път. Когато хората около теб не те разбират, значи си в правилния път. Повярвайте, трябва тогава много да повярвате в себе си, да имате средата да бъде такава, да няма хора около вас, които да ви дърпат назад. Аз в моят случай имах такъв човек и хора, които ме дърпаха назад и стигам до декември месец, където преживях доста. От декември до януари, горе-долу един месец аз спрях, защото бърнаутнах, случиха се неща в живота ми, които бяха по-лични от отношения с хора. Това, че просто не издържах на това напрежение, което ми беше тогава. Всеки ден да качвам видео, не получавах никакви резултати, не ми се получаваше изобщо. Не намирах смисъл в това, което правя, но това ме изгради като човек, това ми помогна на психиката да израсна. Знаете, като тренирате някой мускул, той ви пораства. На мен тези проблеми, тези неща, този стрес ми изгради характера и човек, който съм в момента. Затова съм благодарен за всички тези неща, които са ми се случили, макар и да нямаха никакъв резултат почти. И осъзнах, че трябва да минеш през това, за да наистина оцениш този целият път. И няма как да е лесно. Винаги в един път точно тези проблеми ти помагат да продължиш напред. Какво имам преди с това? Когато излезе някакъв проблем пред вас, вие си мислите, че е много сложен, мислите, че няма как да се сблъскате с него, няма как да го преминете и
когато дойде по-голям проблем, вие осъзнавате, че миналият проблем е бил много по-малък и следва нещо още по-голямо. И с този начин на мислене, вие директно си казвате, че всеки следващ проблем ще бъде все по-голям и вие се изправяте с нещо много по-предизвикателно, което наистина ви дава тази възможност да се развивате все повече и повече и да градите една история. И аз затова всичко това го документирам, един ден за да гледам това видео и да видя къде съм и да сравня, да направя една база, къде съм бил сега и къде ще бъда примерно след 3 години. Нито съм перфектен, нито съм близо до пълния ми потенциал, но се старая всеки ден да давам все повече и повече от себе си. Така че не искам това да е ясно, не искам да се правя на човек, който много разбира. В днешно време забелязвам, че всеки е мотиватор, всеки е хъсълър. В момента дори забелязвам как на хора, които се развиват и такова се прави смях, че всеки го прави, гурута, мурута, всякакви такива хора. И аз като човек, който също го е правил това нещо и в момента продължава да се развива, се самосъвършенствам. Мисля, че наистина това в момента стана като тренд, но се отсяват хората, които продължават и просто ще се отсеят тези след време, защото и това ще мине като тренд. Аз наистина много се кефа на тези всичките шеги, които са свързани с тези хъсълъри, как трябва да се хъсълва, стартирал бизнес на 5, по-различен, някакви такива, тези, които правят някакъв дис на това. Януари месец беше най-теглия месец, защото когато бях в тази дупка, бях почти на дъното. Тези всичките 4-5 месеца, които бях градил нещо, имах чувство, че това няма никакъв смисъл и че като цяло живота ми няма никакъв смисъл. И макар и по цял ден да гледах YouTube и Netflix и сериали, да не правих нищо и да не бях изобщо продуктивен, отвътре ме чувъркаше това, че в момента се чувства като тези 99% на моите години, които излизат по цял ден, не правят нищо за живота си, нямат никакъв смисъл с техния живот. Се чувствах много гадно, защото аз знам, че мога да се развивам, имам потенциала, искам да се развивам и в бъдеще искам да съм един човек и те неща, които правих тогава, няма да ме доведат до там, където искам аз да бъда и вътрешно супер много ме чувъркаше това. Но дойде края на януари, когато дойде един момент, в който мен ми писна това всичкото и просто си казах, че ще променя някои неща, в ежедневието ми, но няма да се откажа. И тогава дойде момент, в който аз осъзнах, че не трябва човек да се отказва, а просто да промени някои неща. И промених някои неща в живота ми и не се отказах и продължих с двойно по-голяма сила, защото когато кажем, имате момент, в който вие давате супер много усилия, енергия и време в дадено нещо, проект, няма значение какво, и вие не виждате никакви резултати, вие супер много се отчаивате и в даден момент вие бърнаутвате. И всеки ги има тези моменти, не си мислете, че никой ги няма, не сте само вие, всеки ги има. И хората, които продължават, хората, които не се отказват и продължават, те са хората, които днес виждате. И това го осъзнах и аз, че точно тогава, аз съм в период, в който не правя нищо продуктивно и тези неща, които правех по никакъв начин не ми помагат да постигна целите си в живота и нещата, които искам да постигна. Благодарен, че тогава не се отказах, защото в момента нямаше да продължа, ако тогава не се отказах. И осъзнах нещо много важно. Когато имате тегъв период, без значение, че нямате резултати и каквото и да е, дори да кажем, така като мен, един месец нищо не правите, ако вие не се откажете ментално и вътрешно, нищо не е загубено. Защото аз след този месец, февруари и март, започнах да навлизам и да се връщам постепенно и бавно и март се подготвих за март, за месеца, който аз ви казвам, март месец. Просто съм се променил супер много и съм пораснал психически, всякак супер много и това е благодарение на това, че не съм се отказал януари месец. Направих някакви промени в живота ми, средата ми стана още по-малка. Ако тогава ми е била 10 човека, в момента средата ми е още по-малка. В момента средата ми е около 3-4 човека. Тогава също се почувствах сякаш вече свободен и бях целият този бърнаут, който имах преди това, ми беше... Бях си починал този целият бърнаут и знаех, че е време вече да започна наново, на чисто и да продължа да пиша тази моя история. Аз със себе си вече знам, че винаги има такива моменти, винаги в някой период от време ще имате
вие сте хора, не забравяйте на първо място, ще имате момент, в който вие ще се откажете, ще ви няма за известно време, няма значение от времето, дали ще 1-2 месеца, някой може да е повече, всеки е различно, но ще имате такъв период, но важното е в края да не се откажете, защото вас ви е нужно малко почивка. При мен почивката беше 1 месец. По никакъв начин аз не съжалявам за този период, защото това ми е помогнало да съм човек, който съм днес, така че съм благодарен на това всичко, което се е случило тогава. И вече в март месец, беше края на февруари, да съм по-точен, беше месеца, който аз просто си казах, започнах в февруари също YouTube. Това е нещо ново, което аз исках да започна точно края на декември, но това беше една от причините, които аз супер много се издразних, защото не го започнах тогава, когато трябваше да започна преди януари, преди всичките, нали, имаше хора, които казаха не започнете на 1 януари, започнете по-рано. Аз това съм го споделил преди, бях направил първия ми YouTube клип, още преди 1 януари щях да го кача, но не го качих, това също ми повлия тогава. В такива моменти просто искам да извада камерата и да ви споделя всичко, което ми е на главата, защото това е място, за мен YouTube е място, където мога аз да си споделя всичките мъки, неща, които ме мъчат и да ги споделя с вас, защото знам, че и вие също ги преживявате. И март месец беше месеца, в който аз си дигнах тотално стандарта ми на живот. Аз започнах да виждам лека по лека някакви резултати от цялата тази работа и всичко това, което съм правил през изминалите месеци. Март месец започнах наистина вече да изкарам пари, както се казва. Започнах наистина работа с клиенти, бях супер нахъсан. В момента съм 16 и съм собственик на дигитална агенция и една от най-развиващи се дигитални агенции в момента, бих казал. И съм супер горд от този факт, защото моите връстници, дори 20 годишните, дори нямат, така да го кажем, топките да ги правят тези неща, които аз правя и дори не са на нивото, което съм аз. И нещо, което осъзнах и ми помогна, споделям го в края на видеото за хората, които са останали до край, благодарение на един разговор с правилния човек. И пак казвам, това е нещо супер лично за мен и по принцип не би го споделял, но мисля, че вие като хора, които ме гледате и хора, които са станали до края на видеото, което също. Аз имам много трудно детство. Като малък не ми е било лесно детството. Като малък съм се родил малък и над, егоистче и изобщо не съм бил търпелив, не съм споделял нищо и съм си мислял само за себе си. Тъй като баща ми и като цяло съм имал трудно детство и баща ми е човек, който аз съм благодарен, че бил мой баща, защото ми е помогнал да израсне, да съм човек, който съм днес. Това като малък да бъда малък и над егоист и нетърпелив. Благодарение на семейството ми достигнах до това да съм супер търпелив човек с 0 доза егоизъм в себе си, което е най-лошото нещо на света. Сега ще обясня защо. Някои хора ще кажат, че егото е нещо лошо, но повярвайте ми, в моят случай егото е нещо добро. Защото аз директно от малък съм премахнал това его и в такава степен съм го премахнал, че съм отишъл на долната граница. Егоизъм има две крайности. Едната е когато сте прекалено голям егоист и над и не ви засяга мнението на другите, по никакъв начин не слушате другите и си мислите, че сте най-добрите. И другата крайност, която е да нямате никакъв егоизъм, което е много лошо, защото това е да поставяте другите пред вас и мнението на другите пред вашето собствено мнение. Когато аз осъзнах, че съм в тази крайност, това беше дупката в мен, която през всичките тези години ми е листвала и сега като намерих ми отговори на толкова много въпроси, ситуации и какво ли още не, което наистина ме изуми. Как? Точно това нещо, аз съм си го мислял вътрешно и винаги съм си чудил какво е това нещо, което ми е листвало в това, примерно да бъда уверен. И аз винаги, когато трябва да направя нещо, първо съм поставил мнението на другите или някой пред мен и след това себе си. Трябва да имате поне малко егоизъм, защото вие, за да бъдете уверени и за да имате самооценка за себе си, трябва да мислите първо за себе си и след това за другите. Да имате реална самооценка за себе си и първо да мислите за себе си. Не знам дали ме разбрахте, но цялото това нещо винаги ми е липсвало в мен и в момента, като го осъзнавам и това, че аз толкова трудни моменти съм имал като малък и съм се сблъскал с някакви неща, че аз съм като човек съм се променил тотално. От малък, който съм
човек, който е бил егоист и нетърпеливо, малко нетливо дете, до това да бъда супер другата крайност, която е да съм егоист, да нямам собствено мнение и просто в момента знам, че това е още по-зле и трябва да сте винаги по средата. Ако сте вие в тази ситуация, просто осъзнайте го и разберете, че вие трябва да имате его. Трябва да поставяте първо себе си и след това другите. Надявам се това видео да е било така relatable за някой от вас. Мисля, че доста хора от вас са попадали в същите ситуации и доста ще ме разберат сега, като говоря това. Така че абонирайте се за канала, харесайте това видео и директно ще се видим в следващото видео.